Здравейте! Днес ще активирам едно енергийно състояние чрез 64 лечебни кода. Намерението на тази практика е да насочим нашето внимание навътре и чрез усещане в тялото да получим информация. Какво в момента ме отдалечава от моята жизнена енергия? И какво ми пречи да бъда свързан и свързана със своята сила, своят потенциал и естественото състояние на потока? По време на тази практика е много важно да наблюдаваме тялото си. Дали има напрежение, има ли тежест, понякога път може да има стягане, студ, празнота или натиск в определена част от тялото. Много е важно да наблюдаваме и да не анализираме и да не търсим отговор. Да позволим на нашето физическо тяло да ни покаже какво е готово да бъде видяно днес. И след практиката може да споделите какво сте усетили в тялото. И така, нека да започваме. Нека да затворим очи, да няма кръстосани ръце и крака. Да отпуснем тялото. Пускаме главата, врата. Да отпуснем и раменете, гръбнака. Пускаме таза, бедрата, коленете, пръстците. Пускаме ходилата и си казваме: Велика Майко Земя, заземи ме и ме центрирай. Вдишваме и издишваме и си казваме: аз днес, тук и сега, си разрешавам и си позволявам да усетя какво в момента ме отдалечава от моята жизнена енергия. Разрешавам на своето физическо тяло да ми покаже. И аз призовавам висшите сили на светлината и висшите същества на светлината, ангели и архангели, да бъдат с нас. Призовавам Архангел Михаил да направи защитено енергийно пространство за всеки един от вас, който направи тази практика и по време на практиката. Вдишваме и издишваме и си визуализирате, все едно се хващаме в един голям свещен кръг. И в този кръг е също Архангел Михаил, който ще ни пази. Вдишваме и издишваме.